Актуално. Здравейте! Днес в Актуално ще говорим за предстоящия семинар "Успешни техники за продажби" с Frank Furness. Тук при нас е организаторът на събитието Силвана Миленова, ивент менеджер в Web & Events. Здравей, Силвана! Здравейте! Можете ли да ни разкажете повече за Frank Furness? Франк е една много интересна личност, с която първо много добре се общува. Страхотен човек. Препоръча ни го наш предишен лектор Сандро Форте, който беше лектор на предходното издание на King of Sales. И така от няколко имейла и това, което получихме като информация за него, решихме, че наистина той е така най-добрият избор за следващото издание на King of Sales. Иначе, накратко за него, както казах, той е интересна личност. Така най-забавните неща, които съм разбирала в разговорите с него, че преди да се занимава с продажби, той е бил рок-музикант. И така изведнъж на 20 и няколко години той разбира, че няма как да се издържа по този начин и навлиза в сферата на продажбите и така вече над 20 години той е един от най-успешните в този бранш. Нещо повече, той е член на висшата група на кръглата маса $1 милион. За тези, които не са запознати, това е една общност на хора в сферата на финансите и застраховането, които реално имат печалба над $1 милион годишно, за да могат да бъдат членове на тази група. Най-общо неговия опит в тази област е причината той да реши да сподели своя опит и с останалите хора. Така става лектор на международни конференции, семинари и по тази причина ние също го поканихме. Иначе най-големите фирми, на които той е консултант, така втората област, в която той се развива като консултант, тези фирми са ING, Visa, HP, Virgin Atlantic, Panasonic и още други, да не изброявам целият списък. Това е общо. Има и няколко интересни книги, които е издал. Да, има. Сещам се, например, за Walking with Tigers, едно много провокативно заглавие. Също така How to Find New Business and Clients. За съжаление, нито една от неговите книги не е публикувана все още на български, но хората могат да закупят английските варианти и да намерят интересни негови публикации в интернет. Какво ще научат участниците в семинара? Семинара е изграден от 5 сесии, които се стремят да обхванат максимално елементите на продажбите. Франк ще ги запознае на първо място с това как те да откриват нови клиенти и да създават с тях едни дълготрайни взаимоотношения, а не просто да осъществяват еднократна сделка. Също така той ще им покаже как по най-добрия начин да приключват успешно продажби. Друго, което се сещам, разбира се, телефонните разговори, как в тях да продават, как да достигат до хората, които вземат решение в една фирма и още доста неща. Могат вашите слушатели да разгледат програмата на сайта на семинара, където по-подробно са разяснени отделните елементи. Ще има ли някаква практическа насоченост, да кажем, конкретни проблеми, които са срещали участниците в практиката си, които да има възможност да се разискват? Все още Франк не иска да разкриваме пълното съдържание на семинара, но със сигурност ще има интересни примери от неговата практика и той ще стимулира и гостите на събитието да споделят. А на бизнес коктейла след самия семинар те ще могат лично да му зададат своите въпроси и така той да им помогне с конкретни съвети за нещата, които ги интересуват лично. Къде и кога ще се проведе семинар? Семинарът е съвсем скоро, на 28 март в София. Как можем да се регистрираме? Регистрацията става много лесно на сайта на събитието kingofsales.eu. Там има една регистрационна форма, която се попълва за по-малко от минута и след това ви очакваме на събитието. Повече информация има и в нашия сайт www.zorana.bg, в който може да прочетете повече за семинара, как да се запишете и повече, разбира се, за Frank Furness. Благодарим ви за полезната информация. До следващия път. Актуално.